Фати, матна ме некој си украсе за неделката, а не е место да ме фати. Ама бе, Фати, ама от тебе. До тук си ми дойде. Абе, мага не фачи от Скопје, ни тук палец печали. Сега народ, че дойде да се служби, аз ще... Апчето ми рекули? Ми рекули? Дело, ай се сликам. Айде, ман, сак се сликаш. Ей, за народ сликаш, знаеш, само шеи за народ, че това не знам, знак ми опипал, знаеш. Море сликаш, чакай, ми сликам. Цимо, птичка! Може, готово! Опа! Местата сликам. Аз гледам, ще ти чакай, чакай! Готово! Слик трудно се по-са, знаеш, там можеш да чекаш очка. Ета град ще не може. Не може. А, дойде. Цела снага ме чеша. Абе, смачка! Абе, айде. Добре. Може ли да сликаме на нас? Айде. Много да се чекам, маре. Отиме да сликаме. Айде, мисли, знаеш. Еве си! Буфана! Готово! Айде, да се Маца, бе, знаеш. 3, 4. Готово! Айде, град си може! Говорите нашки, бе? Може, става да чекам. Абе, дай! Амарка, бе, айде си. Добро! Може да се сликам с вас, бе? Яно, покажам да добра, дечки! Тато, може ли? Айде, може! Айде, ти си! Айде, Може, бе! Шапя, бе! Шапя! Ема, чекай! Айде, бе! Може! Може! Готово! Да, добра, сакам се пойде на чая да се сликам. Хвала! Може да се сменим местата? Може, како не Леле, може? как ви стоят на чаята? Си пластично! Ще добра, не така, пака. Еве си! Готово! Да, дечко, че извиниш, парите за Знаете, добра си. Ей, Филипи, пари ми бар! И аз още от компира нямам семено пари, имам пари за слики ми бар! Аз ти там трябва да се снайдиш. Пари не ти да! Тато, бе! Откай? Това елката беше задна на китена, ба не ми, бе! Гледаш, бана да заня на кити вие толкова пари се отсъня! Абе, да не е вие тук, бай често кърша, бе! Ти не победиш! Айде ти, Чирко! Те добра си, пак сега. Моята най-голема жена, знаеш ли шо е? Па не знаеш какво сега ще кажа. Моята най-голема желба е да бидам по-обава от моята другата Елена. Да, друга желба, ако поищне по телефон, така, некоя да биде айфонче от най-новите, знаеш така. Може едно лаптопче, ама като мразба. Може едно лаптопче от вие най-обавите, сега ще си спада. Ама като мраз, я нямам и дигитален Има апарат. сус. Леле, ана скромна давайче. Ако купиш толкова, може да сака вака по-мало таблетче. Да, по-мало таблетче да намеря. Да. Како што можам да измерам, не е мало. Ама вака, имам сад тебе. 4-8 Еве ти каталог от АМЦ. Таму се има. Леле, тук се им, като мраз. Ами я нямам ни USB, нямам ни ваков апарат, нямам слушалки. Ами тук як ще гледаме телевизори. Абе се има, че седиш там у АМЦ, се е твое. Се, Не, тут мама е, твое. Се. Да мраз съм После нам ще ме обрядат. Ще сакам да бием по-обава от другарката Елена. Как ще биде това? Вака че направим. Как? За да бидеш по-бава от другата Елена, че се баняш, че миеш косата со 16 пати дневно. 16 пати дневно, ме. Со какво ще бомбите добре?
мраз, защото помислям как го сапам. Head and Shoulders. Свински сапам се баняваш. Джумбо ще там дам. Сега знаеш шо? Знаеш ли не? Може ли... Чекай, на отиде? Здраво, Ние бе много голема жел. Е, Желби, ти бе никой моите да ми изпълниш. Чакай. Брата, не ми струва. Ти кажа, брат, не чини, ти патасия се. Да, 2 минути да ставаш. Сак да се вземи, да рога. Сак да се вземи. Яна, патичаничо. Ето и те лодщина. Не чакай се това. Ама не го мразя, не са много мали. Мали са. От дома не да значи, но от теб път по-що че прави. Морам ти да ни кажеш. Рибче му е. Рибче. Шапче му. Маче му. Тебе до метал. Виж ли път за такси, ма път за помощ, бе! Дай да ми консули апаратураците. Хайде, че да... Венчани сте. Бог без да ми дам. Да забавя, бе! Еви, ключови език на вратот, една соба грати за мен. Работите се 5 език, много за вас. Много среća da si imate doma, baš naravno. Да сликам сега, няма да се сликам. Не да сликам. Оти не сликам. Сликай! Сликай! Че ти да, сликай, отго! 25 дена ga Чекай! Ajde be pa ti! Не, гофана! Потом! Извади ли? Добре. Ja sad! Скри! Не бил да се да сложа. Бяте да свари, чакай. Ба, брат, трябва да... Айде, се убием. Кай, па, биеме. Кай, кой ли донеси, мам? Ajde, ще разкажи каква желба сакаш да ти Дедо Мраз, мене ме интересира ти къде живееш? тука у интернат. И аз помислях от северния пол. Много мислиш. А колко години имаш? 16 и сакам да имам 16 до краят на моята живота. Видите? Сакам ще пласим и барите години. Да. Бака, 16 години. Сега ти кажа. Колко? Гледай ти от таблом тука, ки си наначаш. Фарби, плава фарба за коса. Мислиш дека че ми стои плава? Ова много бавачи. Чо глупиш, маме, чо глупиш? Много бавачи. А да се мъчиш ти. Ами това нямаш, обаче ти се набал. Ама не ли е по-убаво? Не. Ова ако стаеш до края на твоя живот, имаш 16 години. Хвала, Дедо Мраз! Алергичен си на други. Чекай. Айде, Се че бързаш ли? разкажи. Да Дедо Мраз, какво ще отнимаш? Дедо Мраз, и аз сакам нещо те питам. Айде. От кай ги купуваш по главните? Какво по-прашне нямаш? Откъм наши? Откъм? Поевтини са там и на рати ми даде и плача. А пред носи не си взема. Всяка маца да смена. Да я помогаш подарък си там. Я помисля, джуджините ти ги правя. Ама и ти много ли си ще загадка? А колко години имаш? Я имам 16. Сакам да имам 25. Да завърша факултет. Да имам баба кола. Да имам стан. Бего от мене. Типа, леле, види го. Сега и тази шелба, че ти Еве ти 20 фискални сметки да ги правиш там. 100% ще ти падне кола, стан, ти ще падне. Свети имаш, а за факултет все още си мала, че завършиш факултет. Айде ти му не кажи кой ще оба само. Дедо Мраз, аз право сакам да му се явиш на класния.
да ми ги оправда и за останалите. И сакам да ми поправиш оценката по математика. Защо аз не имаме Деница? А Марти петка има, па не е фея. Ай плюс, сакам косата, ва коса. Да ми поразваме това. Аз ще се чекаш на душета. Ти се кри, бе! Не добра! Сега ти сакаш да ти оправдам и да стана. Да. След ти ми дадам еднагото никой ти паспорт. Запамти. Чоко точката долу. Паспорт мака мачам со трета еде. Нема да имаш доставници, сите оцеки ке ти би напетни. А за косата? Косата со свински сапнича поидеш на 5-6 пати дневно, ке ти порасте 2 метра. Я сега нещо кажем. Добра! Всеки мушена за добра! Стегно и щедно, гратис! Гратис! Ама де! Ама не! Не добра! Постави ясно! О, не! Гледай сега. Сакам и аз Слушай сега нещо. Знаеш ли що? Може ли ти, ама бе па вие па, ама роби го учили? Море. Слушай, Шо бе? аз имам едно прашение. Само е. Некова твоята професия ми се ареса. Може ли да се пенсионираш, да бидам судно да ме? А е вола делото глупава. Кой ти го ши? Читко зена за над, но не. Има разгрешена общинята, бля! Добро, бе, приятеле. Кажи ми ти от толкова работни места, как е моята работа, Надя? Па ми се ареса. Ето имам много деведи бърската пикна у Фени. Там, че работиш, ама живото не ти се знае колко че ти трябва. А сега, мабата нема то тук. Ай, Браля, колче това наред. Айде бе ти, айде, педевче, айде. Казва, може ли ти от година да викаш да ме мразите? А? Не! Такова... Ти, пако да не си, бе! Защо бе, що че ти е бе? Държливо много. Много държливо и много е по-убаво от тебе, знаеш. А я па помисли дека башки сакаш. Не. Я нема ми олясна душа. А добро е, Дечија да ја прашам нешто, може? Що да добра? Ајде вие уште менувате од едно. Да! Вие сте сите тука да се паме. Оди! А сте добра, суште не постои. Плачи да видиш, плачи. Плачи.